Какво за теб е DJs Meet DJs? За мен DJs Meet DJs е едно много голямо поле за изява, за комуникация между хора. Срещна се и с приятели, предполагам? Да, с доста от тях. Много се радвам, че дойдоха и ме подкрепиха. Всички сме събрани тук, наистина, благодарение на Vibe, благодарение на якото крю, което сме се сформирали. Наистина бонусът е голям за всички. Наистина решаваме проблеми. Много приятен евент. Радвам се, че всяка година се случва това нещо и да може дълги години да се прави. Може да създадеш много хубави връзки. По принцип е кофти, много гадно върви. Трябва да пием някакви егери. Идвам заради вайби, идвам заради хората тук, защото тук се прераждам. DJs Meet DJs е събитие, което е като обединител на различни видове култури, диджеи от различни видове, което е единственото, което може да донесе на всички ни е абсолютно положителни емоции, контакти и нови знания. Защо Vibe? Ами защото Vibe ме спасява от чичковци и лелки, които идват и ме мислят за модерен джукбокс или ютубър. Само с Vibe, само с Vibe. Ами реално първото издание, когато беше, аз тогава се преместих в София. Да, беше полезно да ме чуят повече хора. Супер е. Видях много хора, някои с които исках да се видя, да се поговоря.